скъпи приятели, днеска времето е доста студено, затова сам излязах да направя този клип. Днес ще говорим за мото легенди Honda. Силата на мечтите, Power of the Dreams. Историята на марката започва с ето този човек, Сойчиро Хонда, който е един от най-големите и най-перфектните инженери, изобретатели, иноватори в техниката, не само на мотоциклети и на автомобили. Човек, който е търсил винаги иновациите в своите нововъведения, които по-късно с марката представя на всички нас. В тази книга господин Хонда, ето вижда ти, Сойчиро Хонда казва така: ние трябва да надминем и да предвидим, да надминем очакванията на нашите клиенти и потребители. Една легенда, марка, всяваща респект на всички континенти, марка, доказана със своето качество, фирма, която остава в златните страници на Ле Ман, 24 часа на Ле Ман, остров Ман състезанията, паветата из Европа, големите градове и така нататък. Това пред мен е един мотопед, който не е завършен. Това е Honda Camino от 70-те години, средата на 70-те години. Фен съм на марката, наистина уважавам тая фирма. Винаги съм бил доволен, в момента карам Honda, преди това пак карам Honda 150 кубика скутер. Винаги съм разчитал и винаги е била на линия машината. Да не говорим за автомобилите, също легенди, голямо качество на детайлите и така нататък. Honda доказа през последните 30-40 години, че е една от марките, заедно с BMW, Audi, Mercedes, NSO и другите големи фирми, Volkswagen, в златните листи и златните страници на автомото индустрията. Знаете защо викат на Сайгон Honda Town, Honda Cup Town, или на Пекин, пълно е в Азия с Honda Cup, и не случайно в една класация на Discovery на първо място беше Honda Cup. Може да видите в интернет този клип, където една Honda Cup я хвърлиха от 10-ти етаж, сипаха я масло, натовариха я с пици, блъскаха я, чукаха и пак работеше и пак запали. От 10-ти етаж падна долу и запали я мотопеда. Може да се говори много, затова аз ви препоръчвам е тази книга, а това тук е Сойчиро Хонда. Там може да видите иновациите, въведенията и как е тръгнал самия Сойчиро. За марката може да се говори много, но за мен е чест, че историята оставила такива легенди, такива големи творци като Сойчиро Хонда, легендарен в своите иновации. За съжаление, той почива 90-те години, началото на 90-те години. И друго, което мога да кажа, е, че всеки трябва да види за какво става въпрос, да притежава такава машина. Бъдете живи и здрави, до скоро. Атаката продължава. Днеска бяхме на гости в Япония. Сойчиро Хонда, един от големите. Респект. До скоро.